Сега ще разгледаме въпроса за така наречената антична ДНК. Какво имаме предвид? От генетична гледна точка е безмислено да се изследват кости от порядъка на хора, починали преди 500 до 1000 години, но и е много интересно да се изследват кости на хора, живяли през периода преди новата ера. Защо? Това ни дава възможност да направим съпоставка с съвременните хора, да видим как е мигрирало населението в различни райони на Земята и да разбереме кои хора на кого са били потомци. Сега ще обясня с няколко думи как става взимането на генетичните проби от кости. Когато се открие някой интересен некропол или скелети на хора в запазено състояние на много хиляди години, технически се подхожда по два начина. Единият е, датират се тези кости чрез метода на въглерод 14, който е сравнително точен за периоди от порядъка на 2-3 хиляди години и става леко неточен, връщайки се назад във времето. И след което костите трябва да се вземат проби от два участъка, които са за предпочитане от повечето антрополози. Едното място, откъдето се взимат пробите, това е от кътник. А второто място е от вътрешната тазобедрена кост. Което какво означава? За да не бъдат замърсени пробите, трябва да се взимат в лабораторни условия. Тоест е добре да бъде занесен на коста в лаборатория и там с стерилни подръчни материали човек трябва да бъде с ръкавици, маска и шапка, така че да не попаднат външни замърсители при взимането на пробите. Трябва да се вземат много на брой проби. От технична гледна точка, след като се вземат пробите, те се изследват и получените резултати трябва да се обработят с мощни компютри. Софтуера, който се използва за изследване на антична ДНК, е специализиран и много сложен. Той се базира на съществуващия еталон на човешкия геном, който се нарича Cambridge Reference Sequence и се съхранира в Кембриджския университет. Този еталон се налага с вече получените резултати от пробите, при които обикновено ДНК-то е накъсано на определени участъци. Липсващите участъци се съпоставят с еталона на човешкия геном и биват заместени или при някои от другите проби, които точно тези участъци са запазени, те се съпоставят и се напасват, така че да се получи максимално пълен спектър от секвенирането на човешкия геном. Резултатите, след като се обработят, човек получава два основни резултата. Значи, може да се изследва пряка майчина линия, т.е. митохондриалната ДНК, може да се изследва пряка бащина линия, Y-хромозомната ДНК и може да се определят хаплотиповете, съответно, на мъжката и женската линия. Какво ни дава един хаплотип? Хаплотипа ни дава възможност ние да определиме към коя микропопулация принадлежиме. Тоест, в кой район на света нашите прародители или въпросният човек, ние знаейки къде е живял, виждаме кой хаплотип къде е бил разпространен с каква честота. Да кажем, от изследвани 20 трупа, 20 кости на 20 души, ние виждаме какъв процент от тях са, да кажем, хаплогрупа Е или хаплогрупа И. Това означава, че това население е живяло в този район и автоматично ние можем да видим за себе си дали ние сме потомци или близко родствени или далечо родствени на тези хора, или потомците, които са на тези хора, са се изселили в други райони на Земята. И най-често това, което се получава като резултат, просто това са клони на човешкото родословно дърво, които не са дали потомци до наши дни. Това означава, че се наблюдава следния механизъм. При Y-хромозомата тя средно търпи мутации по 1 на 500 години. Митохондриалната ДНК мутира много по-бавно. При нея механизма е сложен и се счита, че минимум на 1000 години, 1500 години става една мутация. Но кое е по-интересното? Че ние, проследявайки хаплотипа на изследвания човек, можем да разберем дали
този човек има живи потомци или не. Обикновено хората, които са изследвани, нямат живи потомци или това са клонове, които са прекъснали. Защо се получава така? Просто в средновековния основно период хората в големите родове се наблюдава, че пряката бащина линия се прекъсва средно на около 300 години, докато пряката майчина линия на около 1000 години. Това се дължи на два фактора, че броя на жените като цяло е малко по-голям от броя на мъжете и това, че много жени, които са оставали вдовици или сами, са създали деца от други мъже в последствие. Предава период от време средно на преките майчини.